маршрута от местност на Хетница, посока Рибно езеро и Мъртвото езеро. Хубав черен път. За момента някакви гадни облаци горе на високото. Дано да се размие. Ние излезнахме 10 метра над пирамидата, което не е драма. Не да го разкарва на некъде, че. Еба си якото, човек. Ами... Айде връх суха вапа. Що е суха и какво е вапа, не знам, ама... Започваме изкачването на суха вапа. За добро утро 450 метра денивелация сега. Започваме изкачването на връх Овчарец. Даже почти сме горе. Изгледа връх Овчарец. Сухата вапа. Ковач. Изклива вапа. Последните метри до връх, малък близнак. Най-далечната точка днес от маршрута ни. После малко почивка ще направим и се връщаме обратно да се пробваме на Марешки чал и на най-сложния връх Манчо. Мусала, далечината не чак толкова. Трионите, малка Мусала. Това мисля, че беше Иречек. Бая височина се набра тук. Дай последни метри до Марешки чал. Четвърти връх за днеска. Его горе. Вляво връх Манчо. Евентуално предпоследния за днеска. Ето с връзката в далечината. Песъклива вапа. Доставиме нещо и ние на рила. Една табелка избледняла. Сега ще напишеме Маришки чал с котата.
последните метри до връх Манчо. Може би последния за днеска, може и предпоследния. Ще видим. 1100 метра денивелация общо. 5 часа и 10 минути. Малка промяна в плана. Понеже сме добре с времето, качихме има 7 върха за 6 часа. Решихме 8-я да е бонус. По-точно, кой се пада поред тоя? Не, за днеска. 6-я за днеска, 8-я общо. Песоклива вапа. Ще го види. Да, вляво. Оба! Песокливата вапа. И с това ще приключваме днеска изкачванията. Да, защото ако видим още някой и така до Белмекен. И някой, ако иска, мога да ни вземе с колата. Хайде, последните метри до върха бонус. Песъклива вапа ли беше това? Да. И него укачихме за 15 минути. Бати темпото! Как вика един приятел, бате Дани, ходиме като душевно болни на амфетамин. Което не знам дали е много добре между другото. Айде. Ето го. Айде, финал. Гранде финале. Последни метри до хижа Гранчар. След почти 19 км. И 6 върха, нали? 6 беха. 6 изкачени върха. Лудницата е обичайно. Да. И сега ще се заредим с вода и към колата. Най-отекчителната част от една планина е спускането към колата и губенето на денивелация. И вървенето е по такива гадни черни пътища. Ужасен ужас. Вървиш и не стигаш до никъде. И пак вървиш.